сладки изпражнения. Не, под сладки изпражнения нямаме предвид миловидни. Имаме предвид техния вкус. Но вие сте наясно с този факт, защото сте ги опитвали поне няколко пъти в живота си, без да подозирате. Честито. Сега вероятно ще се запитате как е възможно това. Лисните въшки, афиц, са братовчери на дървениците, но за разлика от тях те не смучат кръвчица, а флоемния сок на растенията. За целта лисната въшка първо изплюва миниатюрно топче слюнка, което бързо се втвърдява до консистенцията на фъстъчено масло. А докато то се втвърдява, лицето на лисната въшка се трансформира като в хорър филм, разгъщайки се в нещо като хиподермална игла, само че е гъвкава и с два канала вместо един. За разлика от металните игли, с които лекарите ви бодат, обаче хоботчето на лисната въшка не пробива през растителни клетки, а си проправя между тях. Или поне не докато стигне светия грал на анатомията на растенията, захарната магистрала, наречена ситова траба. И тогава тя започва да изсмуква концентрирания захарен сок на растението необезпокоявано. Но този сок е толкова беден на необходимите протеини, че листната въшка трябва да изпие много от него. Ама наистина много. А това означава, че листната въшка трябва и да отделя много. Тук стигаме до въпросните сладки изпражнения. Погледнато химически, те не са толкова по-различни от изпития сок. Бистри, безцветни, сладки и с консистенцията на сироп. Още по-интересното е, че всъщност листната въшка изаква цялото си телесно тегло всеки час. Всъщност, именно това е маната. Да, същата мана, която медоносните пчели събират за направата на манов мед. Споменахме ли, че вероятно поне веднъж ще яли с лъжица изпражненията на листните въшки под някаква форма или сте ги вкусвали в сладкарско изделие? Е, да ви е сладко. Епизодът се осъществява с подкрепата на Ontotext, българска компания, която създава иновации в областта на семантичните технологии, свързани данни, анализ на текст, машинно обучение и изкуствен интелект. Ontotext подкрепя Рацио, защото целим да упростяваме сложното, точно както те превръщат сложни технологии в работещи прагматични решения. Научете повече за тях на ontotext.com За още такива факти, може да се абонирате към този канал или да ни следвате във Facebook, Instagram и в другите социални мрежи.